че е гумно. Да знаете. Не знае, викам, бе. Не знам. Я таква гума вземи. Боре. Гума? Така не се това от 20 Та не е прегорява, тая прегорява. Я нещо тук. Дълго лапе на якакво. Турих вълбен потен фина. Ела, приятел. Дръж се! Дръж се, бе! Значи. Гледай, този клипило го качи из бръмбърсет на слайното отзаде. Защо падаме? Стана ли нещо? Клип или нищо не стана, а? Ами, много е тъмно. Един че стана, то къде е най-хубаво. Ами ето тук нещо по-едно време искаш и да ме